Защо една майка изоставя дъщеря си? И то майка известна с любовта си към другата си дъщеря, Персефона. Посейдон бил толкова влюбен в Деметра, че я преследва. Дори когато тя се превръща в кобила, не успява да избяга, защото той се превръща в жребец и я застига. Деметра ражда две същества – говорещия кон Арион и момичето Деспина. Официално името й се казва Деспойна, но в историята остава като Деспина, забравената дъщеря на Деметра. Деметра се къпа в ръката, за да се пречисти, а на брега оставя двете същества – момичето и черния жребец. Докато тя плаче за Персефона, другата й дъщеря остава незабелязана и сама. Гневът на Деспина се превръща в лед и всяка зима била нейния вик. Иронията – Деметра, богинята на плодородието, сама ражда семето на зимата. Деспина замразявала реколтата, за да я накаже, а реките, за да нарани баща си. Никой не спира студа й, докато един ден Персефона не разбира, че има сестра. Изоставена и отхвърлена, но също толкова божествена, като самата нея. С добротата си Персефона топи леда около Деспина и двете стават много близки. Според някои легенди, малко след това Деспина среща любовта Бореас, северния вятър. Двамата били студени, но когато се докосвали, започвало да вали. Мразовито, красиво и безкрайно. Сега всяка зима, когато усещаш ледения вятър, може би това са те, Бореас и Деспина, на своя вечен меден месец.